Сега на вниманието на Мимето и на Васка предоставяме виртуална обиколка на град Симитли. С новата настилка. С новата настилка. Като магистрала е. Да. Сега, мисля, че ви е познат района. Преминаваме покрай къщата на Оля. Дясно, може би, виждате и колата на Оля. Да, може би. Я да видя дали се вижда нещо. Ето я. Да. Ето, вижте. Оля вече няма нужда да си троши колата. Тя може съвсем лесно да се качва на булдура. Сега продължаваме. Много е приятно. Все едно гледате филм от Холивуд. Наближаваме нашата любима зона. Колежки, кажи нещо. Виждате пешеходни пътеки. На всеки 20 метра сигурно. Да. Легнали полицаи. Общо взето града е много обновен. Много Като е дойдете, красиво. сега ще видите много любимото място, което е много променено. Така. Кое бе? Вижте сега тук на вниманието какво има отстрани. Цак. Продължавам. Видяхте ли? Това е новото табачи, откъдето си купуваме цигари. Сега вече тук. Работи до 2 часа през нощта. Виждате, триъгълника го няма вече къде да седиме. Правиме цък. Но за това пък сега това е паркинга на кафе Вива. Чисто нов паркинг. С вход и изход. Да. След малко ще преминем през изхода. Така. Бавно да го забележат. Ето. Това е изхода на паркинга. Тук виждате с жълтото е отбелязана велоалеята, която е много готина. Ние с Ива ходихме пеша по нея. Чакай, тук мини бавно. Добърно. Ма то нищо няма се гледа. Давай, врати. Хайде, чеки, не бутнат отзад. Не се вижда. Не се вижда много добре, ама парка е много як. Само за семки. Чак да те е жал да ядеш семки там. Не се вижда нищо. Така, платното продължава да бъде страхотно. Да. Ето пак с пешеходни пътеки. И така, мацки! Хайде! Чакаме ви! Обичаме ви!